Този мъж не е атлет. Той е брачен терапевт с нестандартен подход и е моят баща. А тази красива дама е архитект с перфектна репутация. Тя е моята майка. Това са сестра ми, брат ми, майката на баща ми, първият съпруг на майка ми и, разбира се, аз. Абе, ние всички сме идеалното семейство. Сексът с мен е като стара класика. Точно така. Какво ти липсва в нашия брак? Някога беше забавно. Сега се направо отровно. Искаш да изненади. За родител на тинейджър си доста безотговорна. Чакай ме! Значи, дяреш на Бог? Любовта винаги боли. Силвия? Да. Да, маските. Ти срещаш ли се с някого? Не.